Това е. Пред завършване сме. Прилепнали са дъно, бордове, види копчета. Последно страница, което е оцинкована ламарина, тази алуминиева, но няма значение. Такова имаме. Подръчно средства. Това е. Утре като залепне ламарината, махаме стоперите, слагаме бордовите винкели и ги занитваме. Това е положението. Ще видим после с фолиото, какво ще правим. Да. Това е общо взето. Правя коментар на филма. Коментар на филма. По скудънка ще туриме тук някакъв кил. Линията е правата, линията на живота. Дългата права линия. За някой е крива, за някой е права, за някой е затворена. Така, тук тия натки ще трябва да измислиме нещо. Туриме по някаква напречна. Хромникел. Така. И това е. Като цяло. Общо взето. Това е. Дъното. Това са копчета. Види копчета. Те ми казват копчета. И накрая ще сложим тук една хромникелова шина за атакуващия ръпрежещия. Хромникел. И иншалла. Ай! И сега